Здравейте! И отново едно включване ЕПК в Младост 4, точно срещу бизнес парка. Тристаен апартамент, в който всичко е подменено. ВК, електро, саморазливни подове. Сградата е ЕПК с изолация от каменна вата и също така има технически паспорт от общината с 35 страници за цялостното състояние на сградата. Правя ви един бърз тур, бърз оглед. Ето това ще бъде банята с туалетната, вградени структури, складово помещенице, в което е предвиден извод за пералня и сушилня. Са предвидени изводи. Минаваме към една от спалните. Втора спалня. Апартаментите с източно изложение. Има ТЕЦ и всекидневна с кухня. С кухненски бокс. Ето така, предвиден е да бъде тук. Финна шпакловка, саморазливни и в случай на интерес може да ми пишете или да ми се обадите за по-подробни характеристики относно апартамента, както и самата му цена. Също така и електротаблото ще бъде изцяло ново. Входни врати ще има интериорни, ламинат и също така тази тук дървена врата ще бъде сменена. Чао от мен!